Уважаеми господин председател, първо ще помоля за удължаване на времето. Уважаеми колеги, с огромно задоволство слушам дискусията в Народното събрание, която се отдалечава от вътрешнополитическите противоречия и най-после се насочва в посока интерес на българското общество, не само на българските работници, но и на българските работодатели. Няма съмнение, че директивата на Европейския парламент и на Съвета относно адекватните работни заплати в Европейския съюз, приета на 4 декември, е в пълен унисон или обратното с това, което предлагаме. Няма значение, че се предлага от Българската социалистическа партия. Ние предлагаме промени в закона и методика на формиране на работната заплата, която отговаря на европейската практика. Уважаеми колеги, в Европейския съюз има само 5 страни, които досега не са въвели такива нива на минимална работна заплата. Австрия, Дания, Финландия, Италия и Швеция. Но обърнете внимание, причината за страни като Швеция, Дания и Финландия да нямат ниски нива на минимална работна заплата е защото техните заплати са толкова високи. Възнаграждението на труда е на такива равнища, че там въобще не става дума за минимални работни заплати. Няма такива заплати в тези страни, даже под 1000 евро месечно. Така че 193 страни, направих си труда в момента, членки на Организацията на Обединените нации имат минимални работни заплати. Ние трябва да променим методиката на работната заплата и трябва да догонваме равнищата на Европейския съюз при едно икономическо условие, че повишението на минималната работна заплата в България, разбира се, трябва да е обвързано с промените в брутния вътрешен продукт на човек от населението. Тоест, растежа на минималната работна заплата да съответства на икономическия растеж и по този начин ще бъдат балансирани обществените интереси. Уважаеми колеги, дали работната заплата ще се формира като на равнище 50% от средната брутна заплата или медиана, не е толкова важно. Защото нашето състояние в момента е толкова трагично, че този спор е абсолютно безмислен. В какъв смисъл? В България в момента минималната работна заплата е 363 евро. Уважаеми колеги, в Хърватска тя е 700 евро. В Чехия е 664 евро или 45% повече. В Унгария, пак припомням, при нас 363, в Унгария 640 евро, 43% повече. Най-страшното е, че Черна гора и Сърбия, които не са членове на Европейския съюз, Сърбия няма излаз на море, Сърбия е под определен натиск на Европейския съюз по геополитически и други проблеми, обаче Сърбия има 463 евро минимална работна заплата или 22%, фактически повече от българската. Ние не можем да си позволим като страна членка на Европейския съюз да потискаме минималната работна заплата, защото, тук колеги много точно обясниха, това води до други икономически диспропорции и до потискане, а не до стимулиране на икономическия растеж. Абсолютно неприемливи са аргументите на някои представители на бизнеса, които твърдят, че така ще се засегне конкурентно способността на икономиката. Уважаеми колеги, какви са фактите? Ние обичаме фактите, европейските и световната практика. Не е ли вярно, че страните с най-висока конкурентна способност са страните с най-високи доходи и най-справедливо разпределение на доходите? Швеция, Дания, Германия, Франция, Съединените щати са страни с изключително високи доходи на човек от населението и високи минимални възнаграждения. Така че не е вярно, че ниската минимална работна заплата води до някакви конкурентни предимства. Обратното, и това вече беше засегнато от няколко колеги. Освен това, няма да споменавам партии, но няма как в България да бъде минималната работна заплата по сектори или по икономически дейности. Поради една причина, европейска. Никъде в Европа няма такова деление. В интерес на истината има такова деление. В Индия има 1200 минимални работни заплати. Ние трябва да направим избори дали ще гоним Индия или европейските практики, но Индия е огромна държава с население 1 милиард и 300 милиона. Те имат такова екзотично решение. Такова решение има и Съединените щати, но те също са федерална държава. Там минималните възнаграждения в отделните щати са различни, но ние също не сме такъв случай. Така че, колеги, дайте да следваме европейската практика, да видим какво правят нашите партньори в Европейския съюз, да установим баланс на интереси между българските трудови хора и бизнеса
И този баланс е изключително важен, тъй като ние тук в Народното събрание, уважаеми колеги, сме дошли точно да балансираме тези интереси. Всяко нарушение на тези баланси е минус за българската икономика и българското общество, а плюс само за отделни групи хора. Така че нашето предложение в заключение отговаря категорично на европейската практика, то прилага в реални условия директивата на Европейския съюз и на нашите партньори, то ще доведе до подобряване на разпределението на брутния вътрешен продукт и намаляване на изключително задълбочаващата се социални неравенства в България, най-големите неравенства в Европейския съюз. Така че това, че партиите в Народното събрание на Република България подкрепят този законопроект, е чудесно, тъй като той е в интерес не на отделни групи, а на цялото българско общество. Благодаря ви.